Добър вечер, вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Предсрочни или редовни избори и кой е по-възможният вариант към момента, ще дискутираме темата в края на поредния ден, в който имаше различни политически заявки, отново призиви за диалог, партийни разводи и протести. Салфа Ресърч ще проверим с допитване на живо в ефира какви са обществените нагласи по въпроса трябва ли да се проведат предсрочни парламентарни избори. Ние в референдум обичаме референдумски въпроси с ясни аргументи за и против. Аргументите за предсрочни избори от Даниел Смилов тази вечер, политолог, специалист по сравнително конституционно право, преподавател в Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Добър вечер и на Слави Василев, юрист, политически анализатор, завършил международни отношения в Бостън. Добър вечер! Добър вечер! Аргументите за редовни избори. Добър вечер на Иван Стамболов-Сула, публицист и анализатор. Здравейте. Здравейте. Добър вечер и на Кузман Илиев, докторант по финанси, икономист, завършил Института по политически изследвания в Тулуза. Добър вечер и на вас. Сега е време да започваме. Далеч съм от идеята да преразказвам новините от днешния ден, но само набързо някои основни факти. ГЕРБ казват, спечелихме частичните местни избори на повечето места пред нашите опоненти. Това означава, че хората ни харесват. БСП всички знаем, искат предсрочен вод. Предсрочни избори иска и протеста, предсрочни избори искат и политическите сили, които също са на протест. За избори веднага се обяви и президента, който каза, че е изчерпан лимита на доверие към този парламент. ДПС днес също казаха, важно е да се започне сега и веднага възможно най-бързо диалог. И ние, казвате, припомняме ви, че от 4 години искаме оставката на този кабинет. Господин Смилов, ако вземем всички тези детайли от политическата картина, възможно ли е да има предсрочни избори или по-скоро според вас ще гласуваме в края на март? Вижте, технически е възможно да има предсрочни избори. Нищо в Конституцията или законите не го забранява. Аз тук, както и вие обявихте, явно ще защитавам тезата, че е по-добре да има такива предсрочни избори. И аргументите, които аз ще изложа, са в следните посоки. Сега има някои прагматични аргументи. Такива от рода на, че вече сме в предизборна кампания. Ето, министър-председателя непрекъснато обикаля страната. Смисълът от това обикаляне не е управленски. Смисълът е чисто кампаниен. Така че, ако няма никаква логика тази кампания да продължава в следващите 6 месеца. Нека да ограничим в рамките на 2 месеца и оттам нататък страната да поеме по нов път, с ново правителство, с нова легитимност. На второ място започна предизборното харчене. Това също е такъв прагматичен аргумент. Няма логика това предизборно харчене също да продължава през следващите 6 месеца, защото можем да изпразним хазната. И на трето място, пак от прагматична гледна точка, като видим кои са висящите законопроекти в парламента, там няма нещо, което е от изключителна спешност и важност. Напротив, дори има някои неща... Бюджета на страната. Бюджета на страната, това е така, но, да речем, виси нов проект за конституция, който по-скоро е вреден и дори самите хора, които са го внесли, не стоят зад него. Така, това е прагматичната страна само. Но искам да кажа нещо, което е по-важно. Основният аргумент за предсрочни избори не е толкова тези прагматични аргументи, които изброих. А кой е в едно изречение? Дали министър-председателя и неговото правителство имат основания да останат на власт след корупционните скандали, в които са ангажирани. И тук вече ми се струва, че аргументът е много силен, че от такова основание няма. И тук идват те 60% от хората, нали, които споделят мнението, нали, те подкрепят протестите за оставка на министър-председателя и главния прокурор Гешев. Когато имаме такова обществено мнение, и според мен тук е същността на дебата. Сега ще измерим общественото мнение по темата предсрочни или редовни избори. Всъщност, господин Стамболов, ние поставяме този въпрос, защото той видимо дори на страницата на нашето предаване във Фейсбук предизвиква дискусия у хората, които се вълнуват от събитията, които стават в момента.
Когато вие си зададете въпроса кой вариант е по-възможен, кого слушате с най-изострено внимание? Кой държи ключа към този въпрос? Аз съм малко изненадан, че попаднах така в някакъв отбор, защото не съм някакъв сторонник или противник на едното или на другото. Но ако трябва да изкажем и други аргументи, то има няколко наистина силни. Едното е, че предсрочните избори се организират от някакво, всеки избори се организират от някакво правителство и не се едно, кое правителство ще ги организира. Ако изборите са предсрочни, ще ги организира правителство, което не е дошло с избори на власт. А служебно назначено правителство, което поставя под съмнение демократичната си легитимност. Но другото, което е за мен е по-важно, е, че в момента колкото по-скоро се случат някакви избори, толкова по... как да го нарека, бомбастичен парламент ще видим. Защото хората в такава една ситуация, да наречем революционна или как да нека да наречем революционно злодобство, започват да си мислят, бе, не е ли по-добре да дойде новото, да си иде старото? Не е ли по-добре да изметеме статуквото и да дойде нещо друго? И в процеса на тези свои мисли почти не си дават сметка, че в момента няма алтернатива. Каквото и да дойде, то ще бъде някаква част от статуквото. Каквото и да дойде. Значи би било някакъв голям спор, ако беше сложен на масата в Европейския съюз, вън от Европейския съюз, република или монархия, някакви и такива неща. Но в момента дори и Слави Трифонов каза, че път е един, за което също си навлече на неговите хора дева. Тъй, че според мен, колкото е по-шарен един парламент, колкото по-незабележима е фигурата на доминиращия лидер в него, толкова статуквото, че се възпроизведе в по-изродливия си вид. Ето сега, господин Василев, едно крайно мнение на човек, който ни гледа. Против всякакви избори, докато не се кандидатират честни с главни букви и неопетнени от партии и хора. Добър вечер и добър вечер. Благодаря за поканата. Аз, ако ми позволите, само да възразя за секунда на това, което каза господин Стамбулов преди малко. Той каза, че ако изборите се организират от служебен кабинет, едва ли не демократичният характер на тези избори би бил поставен под въпрос. Само да напомня, че президента носи пряка отговорност пред всички български граждани, тъй като те са го избрали. Как? И не бихме могли да кажем, че както Алан Маршал прави компенсация. Не разбрах. Как носи отговорност президента? След като са го избрали... Ако се провали неотговорност, значи като се провали правителството, какво му се случва на президента? И той носи отговорност през българските граждани. Очевидно натиска върху него, първо, ще бъде много по-голям. Второ, той не би могъл да си мисли за втори мандат, ако организацията по едни избори се провали в рамките на неговото правителство. Така че, тук само исках да маркирам това. Що се отнася до това, което казахте преди малко? Да, това е сигурно много широко споделено мнение, тъй като менюто, ако мога така да се израза, дали ще бъдат предсрочни или редовни парламентарни избори, то е не само безкрайно оскъдно, но е еднотипно. Така че да видим какво предстои да се случи. Господин Илиев, още един зрителски коментар, само че про провеждането на предсрочни избори. Според човека, който ни пише, те биха успокоили в момента и ускорили цялата държава и най-вече спокойствието, иначе цяла зима ще е напрегната обстановката. Също бих изразил тезата, че... Здравейте! Здравейте! Че президента няма легитимността с служебния кабинет да управлява една такава много сложна социално-икономическа криза, каквато се задава. Неговата длъжностна характеристика е различна. Да, той е избран от много хора. Действително в него те припознават една сериозна политическа фигура, но в същото време политическата отговорност на онези, които се заявяват като политици и взимат решенията, е много важна, за да може тези решения да бъдат правилни. Един служебен кабинет и един експертен кабинет е еманацията на размитата колективна политическа отговорност или по-точно политическа безотговорност. Онези хора, които заявяват себе си като политици, за които действително някой гласува в това им качество, трябва да понесат отговорността до край, да изпият горчивата чаша до край, но според мен един служебен кабинет в момента би бил, меко казано, без достатъчно легитимност
за да може да понесе бремето на това, което предстои като, като залог. В момента трябва да кажем нещо важно. Ние не сме в някаква страшно извънредна ситуация от политическа гледна точка. Ние нямаме политическа криза. В парламента мнозинството работи. Да, отвън има протести, действително има хора, които са недоволни, но това са партии, които са останали извън парламента. Ние нямаме фискална криза. Ние не сме в хиперинфлация. Ние, напротив, имаме излишъци. Да, отваря се един голям потенциал за тегляне на дълг, което може да се окаже проблем, но дори и здравната криза беше менажирана добре. Тоест, при положение, че изборите предстоят и да, има електорална умора и хората демонстрират, че искат промяна, според мен е безговорно следващите месеци нещата да се оставят на автопилот. Бързо възражение. Съжалявам, че трябва да го кажа така. Аз мисля, че абсолютно несериозно твърдението, че няма политическа криза. България има тежка, сериозна политическа каква криза. Каква е която... дефиницията за политическа криза? Ами хората са на площада. Според мен дефиницията е парламента не способен да взима решение. Първо и второ парламента не способен да излъчи правителство. Това е дефиницията за политическа криза. Имаме съвършено различно разбиране. Само ако ни позволите, политиката не е партиите в Народното събрание, политиката е мнението на българските граждани. И когато очевидно в представителната демокрация, когато хората дават мандат на хората на техните народни представители и партии, все още суверенитета е в хората. Но той никога не го дава. Две неща. Сега, значи, първо, за политическа криза. В България, наистина, политическата криза не се разгръща като парламентарна. Дори ако си спомняте и кабинета Орешарски, някак си успяваше да събере мнозинство дълго време. Проблема беше, че нямаше легитимност. Подронена му беше легитимността, не можеше да взима решение и така нататък. Това е всъщност изчерпването на доверието на хората в политическия естаблишмент, така да го кажем, в парламент. На второ място, аз съм силно притеснен от такива аргументи, че от особена важност кой ще проведе изборите. В крайна сметка служебното правителство е с общо взето двумесечен мандат. Неговата основна задача е да проведе избори. Имаме достатъчно буфери да минем през този период. Вие това го казахте. Така че защо да не направим това, което следва да се направи в една демокрация, когато няма основание министър-председателя и неговото правителство вече да останат на власт. И тук е основния въпрос. На практика, можем ли да си позволим да продължим с правителство и министър-председател, които не са отговорили на някои базови въпроси, които им задава не само площада, не само хората, не само Европейския парламент. Нали? Добре, но това е същността на нещата. Защо да имаме предсрочни избори? Давам тук за коментар две тези, които съществуват. Едната е, човек се притеснява от такива събития, които могат да му донесат негатив. В случая не е човека, е политическа сила. Според някои хора, управляващите се притесняват от предсрочни избори, защото няма да ги организират те и последствията за тях може да са лоши. От друга страна обаче, други хора казват, добре, но колкото повече продължава мандата на този кабинет, толкова повече този кабинет показва как управлява и губи според тези хора електорална подкрепа. Тоест, според тази теза, ако имаше оставка преди 70 дни и днес вече ние бяхме на избори, отново ГЕРБ ще са първа политическа сила. Тоест, как гледате на тези две тези? Само да направим една интерпретация на историята. За 2013 година падането на кабинета Орешарски идва след действително един протест, само че много възпитан, много интелигентен, много траен във времето, който направи така, че ДПС да се отдръпне. Тоест, загуби се мнозинството вътре в парламента. Но в крайна сметка, това е ефекта, между другото, сега и от протеста навън. Той постигна действително един електорален удар безспорно по мнозинството, но до мигът, и той беше много силен, до мигът, в който той беше културен, в който младите, свежите, действително бунтуващите се хора запазваха етичната рамка на поведението. В мигът, в който
Започнаха заварванията на улиците, започнаха изстъпленията, сблъсъците с граждани, които би следвало, напротив, чисто тактически да бъдат привлечени към този протест. Този протест загуби сила и според мен Борисов, който вероятно дори е смятал да хвърли оставка в някакъв момент, обратно осъзна, че вече е в силната позиция, само че парадоксално дългосрочно това изиграва шега лоша на ГЕРБ електорално. Много бърза реплика. Това, че протестът в известна степен се видоизмени, примерно има по-малко хора или има повече напрежение в последните дни, не отменя факта, че хората, които са искали оставка и в най-силния момент на протеста, те вероятно продължават да искат оставка. Тъй, че изменението на протеста, ние не можем да го гледаме днеска, едва ли не, хората нямат енергия и вече не искат оставката на Иван Борисов. Не, хората продължават да искат оставката на Борисов, само че виждат, че няма да я получат. На изборите ще се види всъщност, дали е така и как е. А спира ли насрочването на дата за избори, без значение кога е тя, протеста според вас, господин Стамбулов? Не мога да кажа аз такива неща, дали спира или не спира, но за да се върна пак към една малко по-балансирана позиция по тези въпроси, нека да кажем, че наистина, понеже аз съм скачал по площадите от Луканов още насам. Когато има защо да пада една власт, тя пада. Така че нека да бъдем спокойни. Ако е загубила властта легитимност, тя ще си падне и с нас и без нас. Господин Смилов. Вижте. Това означава ли, че реално за политическата ситуация, колко голяма е тежестта на това, че има протест? Ако приемем това, което казвам. Знаете ли, това е парадоксален аргумент, защото той приема, че легитимността на властта е ерозирала, но всъщност си казва, нека някакси тя по естествен път да се изкара до края на мандата. Дали по тази логика то би излязло, че всяка власт, която изкара до 6 месеца преди края на мандата, вече оттам нататък може да е спокойна, може да прави всичко, каквото е искане. Никой не казва защо такова нещо, не всяка власт. Луканов не можеше да бъде оставен да прави. Но, нали, Виденов не можеше да бъде оставен да прави. Но така или иначе, пак се връщам към тая теза. Нали, въпросът е дали е изчерпана легитимността и дали има основания тази власт да остане. Оттам нататък вече аргументът е за... Дай въпрос е как се мери тази легитимност. Нали, в една демократична държава все пак министър-председател и правителство трябва да могат да отговорят на някакви базови въпроси, свързани с големи корупционни скандали. Тук се връщам към, да речем, 700 милиона нали, шкафчета, записи и така нататък. Те неща, ако бъдат изчистени, нашия разговор няма да има смисъл. Нека само едно уточнение позволете, защото, защото терминологично отидем в друга посока. Значи, не едно и също дали трябва да си отиде управлението или дали трябва да има пресрочни избори. Нека да мислим, че едно и също. Значи, много хора... съм съгласен и ще изясня. Нека да допуснем, че има така хипотетична група от хора, които смятат, че това правителство си изпяло песента и трябва да се отиде. Не правителство, управление, защото управлението много повече от правителството. Обаче по една или друга причина не искат да има предсрочни избори, като една от тези причини, наречете, е параноя, е, че те няма да си изгорят къщата преди да знаят къде ще живеят след това. Добре, това е следващия тур. Нека да обсъдим и този аргумент. Всъщност, Кузман има ли... Илиев преди това. На мен ми се струва, че има някаква прекомерна истерия за нещо, което изключително добре е описано в елементарните и базовите учебници по политически науки, а именно, че в една функционираща демокрация имаме една алтернация, едно редуване на десни и леви с нюансите, с вариациите. Това е нещо абсолютно естествено и нормално. И честно казвам, аз наистина ми обягва онази спешност на вкарването в държавата в институционална, законодателна и всякаква друга криза, при положение, че, пак както казах, тук ние нямаме нито един от елементите на някаква спешна, драматична, институционална и политическа, защото политическа, между другото, господин Василев, само една реплика. Прави ми впечатление, че хората около господин президента не разсъждават в термините на парламентарната република и на партийното концентриране на обществен интерес. Партиите в парламента, избраните, помежду си правят обществения дебат и водят политики. Отвънка наистина винаги ще има протести. Тези протести ще могат да волеизливат своята идея на изборите. Ама някак си мислим в някакви термини. Тоест, вървиме ли ние към някаква конституционна монархия или, не знам, военна
Не, не знам, някаква диктатура или каква... Кой решава? Парламентаризма? Продължаваме напред. Просто ми е интересно, но къде отивам? Само една бърза реплика. И след това ще ви дам възможност. Аз не съм съгласен, че едни нормални избори всъщност са по-малко кризисни, отколкото предсрочни избори. Напротив, ние сме в политическа криза в момента. Аз твърдя, че не сме в политическа. Едни бързи предсрочни избори биха решили и всъщност бихме се спестили една дълга 6-месечна агония на едно правителство, което така или иначе няма достатъчно мандат и легитимност да провежда смислени политики. В този смисъл демокрацията има този отговор. Обновяване и продължаване напред. Нищо страшно няма. В момента според вас смятате ли, че има политическа криза? Големи лидери, че има мнозинство, което гласува закони и работи. Блеер, тези хора също са избрани. Спадали и не са си доискарвали мандат. Разговора за това какво смятат партиите в парламента, според мен е малко по-различен, защото всеки от тях си има своята драма, така да се каже, семейна история. Всяка от тези партии все пак се опитва да си представи къде ще бъде тя след 6-7 месеца, ако има редовни избори? Искахте реплика, заповядайте. Да, само за да отговоря на господин Илиев. Президента като надпартийна фигура и като пряко избран от народа, той трябва първо да чуе и да види какво е настроението в обществото. Надпартийна фигура ли е президента в момента? Естествено, че надпартийна, след като се съобразява с очевидната воля на българските граждани, а тя е промяна и оставка. Много лесно обобщаваме български граждани, защото и едни други милиони само на довърши гласували. Ами не, то социологията го показва. 60% от българските граждани подкрепят протестите. Това какво значи? Какъв е качъв е? Същите тези хора. Очевидно има електорална умора. Вижте, има я тезата, че е по-висок процента на хората, които подкрепят протестите, от процента на хората, които подкрепят предсрочен вот. Ние ще измерим тази вечер конкретно въпроса за предсрочния вот. Но ето един наш зрител днес беше попитал. Добре, ако има тези дни оставка и има предсрочни избори, колко месеца печелим и за какво ни трябва тези месеци и какво ще ги направим? Какво по-хубаво ще се случи в тези един или два, или вие кажете тук? Ще ми позволите само да свърши това, което казах преди малко. Ние не трябва да го гледаме изборите само като календарен феномен. Кога ще се случат? Изборите на дадения етап в сегашната политическа конюнктура, и аз твърдо възразявам това, което казах преди малко, господата, че няма политическа криза в България. България политическа криза има и решението на тая политическа криза минава именно през кое от двете ще се случи. Дали изборите ще бъдат следствие на оставка на управляващите, т.е. моралната капитулация е дадена и тя е получена от хората, или изборите ще бъдат нормални в срок парламентарни избори, в която конюнктура нещата ще бъдат различни. Ще бъдат различни, защото политическата ситуация в България ще бъде следната. Мандатът на Борисов си е и управляващото мнозинство са свършили техния мандат и отиваме на избори. Това е съвършено различно от ситуацията, в която хората продават, управляващите подават оставка следствие на натиска на улицата. Политическа криза ще видим след изборите. Това е една прогноза, може да не се окаже вярна, март месец, когато не може да се сформира лесно правителство и се влезе в една серия от... Тук съм склонен да се съглася. От избори и невъзможност да се коват закони, да се правят политики. Това означава политическа криза. Винаги преди избори казваме колко ще е трудно да се състави правителство. Нали, не сме останали без правителство до сега. Какво никога... И едно нещо друго. Някакси тук се налага тезата, че едва ли не президента Радев ще поеме управлението след избори. Къде па се наложи тази теза? Няма как да стане това. Кой е наложи тази теза? Президента Радев няма как да поеме управлението. Той нито има партия, нито ще бъде в парламента. Единственото, което той би могъл да направи едно служебно. Тезата, че няма политическа криза. Това е големият проблем. Точно това е големият проблем, че когато ние гласуваме за лидери на партии конкретни, ние гласуваме за идеи, за платформи и хора, които показват на къде ще водят страната в някакъв момент. В мига, в който имаш служебно правителство или експертно такова, ние се озоваваме в една територия на абсолютно да безпътица. Иван Стамболов. Какво? Казах господин Смилов преди малко, винаги когато предстоят избори си говорим за това, това е мантра и някакво клише, че ще бъде много сложно след като проведем изборите. Още
Нещо по това клише? Да, точно. Значи, това ще я кажа. Страхувам се от такива обобщения. Пак ще помоля, ако искаме разговор не да бъде сериозен, най-да го сложим някаква терминологична основа, защото иначе той ще казва криза няма, той ще казва криза има, обрат, той ще казва криза има, той ще казва криза няма и ние едно самата сел сме да направим. Че има криза. Аз, мога аз за това помоля за дефиниция за политическа криза. Ма хората са по площадите. Това не е дефиниция за политическа криза. Е, как да не е? Това, значи, ако на панир пак са по площади. На 24 май пак са по площади. Искам думата на политолога. Май не вика оставка мутри. Това са хората, които не са в мнозинството. Това са хората, които вярват в нова. Така че не фърлите някакви определенията си градите тези върху тях. Е, много как? Удобно се цитира в определени моменти. Ама не, то социологията е факт. 60% от хората подкрепят протестите. Аз също подкрепям правото на хората да изразяват мнението чрез протест. Явно съм в тия 60%. Си, има две нива на анализи. Само това искам да го вмъкна. Само изречение, моля. Чисто партийния интерес. ГЕРБ губят ли в момента като са на власт? Демократична България губят ли? Защото в момента изпускат силния момент партийния и другия. Националният, държавният. България има ли полза от това да влезе в една абсолютна управленска безпътица за следващите няколко месеца? Това е въпроса. Тънките сметки, партийните според мен трябва да ги задържим. Господин Смилов, първо моля ви, можем ли да дадем дефиниция или да отговорим политологично на въпроса, има ли политическа криза у нас? Вижте, има най-различни нива. Да речем, парламентарна криза има, когато едно правителство загуби мнозинството си в парламент. Очевидно, за сега нямаме така. Но политическа криза по-общо има, когато управляващите могат да сгубят, да речем, мнозинство в парламента, но са загубили тотално доверието на хората. Нали? Не могат някакси да излязат с открито лице и да кажат, да обяснят някакви неща. Нямат мандат да провеждат сериозни реформи. За да отстанат на власт, трябва да непрекъснато да правят компромиси, като да речем приемането на този закон за референдумите, сега с референдуми едва ли не ще променяме конституция и териториална цялост, да се раздават пари, за да остане на власт. Това е политическа криза. Като добавим към факта, че хората са на улицата и искат оставката и на министър-председателя, и на правителството, и на главния прокурор, които виждат като работещи в тандем, това е предпоставка за политическа криза. Загубата на доверие на международните ни партньори и на партньорите в Европейския съюз. Нали, бавна ерозия виждаме оттам. Обръщане в европейската преса. Утре ще разберем като видим официален документ и доклад. Вече имаме и въпроси от Европейски парламент и така нататък. Това са всичко за момент прескачаме отвъд изборите, без да ги фиксираме кога са. Какво ще стане, ако ГЕРБ пак спечели, господин Василев? Ами сигурно площадите ще се напълнат двойно повече. Аз не мога да си представя как в тази конюнктура ГЕРБ ще излезнат пак първа политическа сила. Ако това е така, тогава съм склонен, господа, да ви кажа, абе, вие излезнахте прави, политическа криза не няма. Казва дали ГЕРБ всъщност... са първи или са втори или са пети. Не. Въпросът е, че ще има избори, на които това нещо ще се види. Ние предпоставяме, че ГЕРБ не може да спечели така ли, или че трябва за някой друг ли да спечели. Аз не мога да разбера защо не вярваме на избирателя, който... Да, аз мисля, че вече в дадената достатъчно... ситуация ГЕРБ електорално би било абсурдно да спечелят. Да, това е ваша прогноза. Но защо го предпоставяме? Ако има избори, народът ще си каже, да, ще направи избор. И тогава вече ще сме ще има нов сега, управленски мандат. Искате ли, понеже всички говорим за това, че вече започва кампания, очевидно е, има политически послания, непрекъснато всеки ден и различни процеси. Господин Стамболов, коя политическа сила в момента ви се струва в най-добра форма и коя в най-критична за провеждане на избори? Не се наемам да кажа, защото за това трябва да имаме някакви социологи, да видим кой е на върха на своята подкрепа. Кой е? Аз не знам. Президент кой? А президента господин Василев ще прави ли свой политически проект? Вие в едно интервю казахте, че може би по-скоро да. После самия президент каза, че не. Казах, че президента ще анонсира в един момент своето предложение за промяна в Конституцията. Ай, избори ще имаме, не се знае в кой момент. И след като анонсира тези предложения, казах, че тогава би могло тези предложения да се материализират под формата на някакъв политически проект. Не съм казал партията на президента. Така че... Вижте, в момента имаме все пак социология и картината е следната. ГЕРБ и БСП губят доверие. Нали, по последното проучване, да речем, имат около 13-15%. Да, 15 да речем, двете партии заедно ще имат около
30%, да речем. Това отваря голямо пространство за нови играчи сили, които в момента не са в парламент. Основно това ще бъде Демократична България и Слави Трифонов. Това е което се очертава за сега. Така че ще имаме един парламент, в който двете основни партии са с доста свито присъствие. ДПС, как е? Питам, ДПС е константа общо взето. Те мобилизират електората си и вече в зависимост от избирателната активност те могат да бъдат над представени или с по-малко... Това е картината. Това ще бъде различен парламент. Само да кажа, дали ще бъде по-добър, по-лош, може би рано да правим оценки и то не толкова заради бройките, защото ние не знаем реалните бройки, но също така ние не знаем и какви ще бъдат някои от тези играчи. Например, какво би бил ГЕРБ след една оставка на Борисов? Това е неизвестно. Какво би бил също така Слави Трифонов? Той започна да изяснява част от своите позиции, но също има много така... Да сравняваме домати с круши е грешка. Само по себе си. Президента не е политически субект, не е основал партия, няма свое политическо тяло, с което да се явява на избори. Тоест, ние не можем да гледаме неговия рейтинг, при положение, че той е назначен за маркетингов директор, а той ще играе за главен счетоводител в последствие. Искам да кажа... Това не чухме, че е надпартиен. Той би трябвало да е надпартиен. В момента на политическия терен, между другото, любопитно ми, ако господин президента направи политически ход да създаде партия, как без БСП, без ДПС и вече като политически играч, който иска изпълнителната власт и законодателната, как тогава ще се гледа? И ако предложи идеи за президентска република, как тогава ще се гледа на него в българското общество? Това са много различни неща. Сега е много удобна позиция и той играе добре своите карти. Безапелационно. Според мен двата играча в момента, които губят от това, че няма предсрочни парламентарни избори, са ГЕРБ и Демократична България. ГЕРБ, защото са на власт и кървят електорално, това съм го казвал. Демократична България, защото отиграха страхотно някои ходове, обаче в момента почват да избледняват и други играчи се появяват. Всички останали блафират. Всички останали искат тези няколко месеца, за да могат да бият барабаните и да се показват и да идват в студията. Да, защото обаче... ГЕРБ, според вас, да подават оставка. Защото има и патриотите, защото има... Знаете ли защо? Защото изнервянето на протеста направи така, че Борисов беше притиснат от собственото си ядро, от хората, които са помогнали той да дойде на власт, които казват, ама и ние също сме суверен. Няма да даваш оставка. Говори се в кулоарите на властта, че той е бил готов да хвърли оставка, но в мига, в който се прекрачи границата, виждате как се втвърдиха електоратите и ядрата и се стигна до момент, в който нямаше оставка. Добре, нещо, което се случва буквално в последните дни и ми се ще дори с бърз коментар да го изговорим. Случва се за пореден път в политическата ни история, голяма политическа сила. Отцепват се част от нейните членове с по-изявена фигура напред и създават собствена политическа партия, както е случая с ГЕРБ и с партията на Цветан Цветанов, Републиканци за България. Днес, ние не знаем какво ще следва от това, но днес шестима депутати от парламентарната група на БСП напускат парламентарната група, петима от тях напускат и партията. Предстои да разберем дали ще има някакъв нов политически проект. Тези ли процеси са по-сложни за големите партии или външната опозиция, откритата, тази срещу която ти си знаеш, че трябва непрекъснато да бъдеш на щрек? Ще да кажа, както казах, и ГЕРБ и БСП падат в проучванията. Това означава, че губят доверие. И в двете партии има някакво разцепление. Нали, господин Цветанов успява да вземе част от поне администрацията на ГЕРБ. Сега ще видим до какво ще доведе това разцепление, което е безпрецедентно в БСП. Сега, причините за падането на доверието в двете партии е съвсем различно. Корупционните скандали са това, което дърпа ГЕРБ надолу, докато БСП, тя не успя вътрешно да се консолидира, но поне от моя гледна точка ми се струва, че Корнелия Нинова е води в една посока, която някак си маргинализира партията, вкарва я в една патриотична ниша, която не е типична за лява партия. Още един бърз въпрос. Ще ви помоля тук коментара да е кратък, за да чуя и останалите. След това, ако можем, ще влезем в детайли. Няколко пъти преди учредяването на партията на господин Цветанов, Републиканци за България, той каза, че най-близки до него са вижданията на Демократична България.
Но аз не съм чула до сега лидер на Демократична България да каже същото, но пък чух господин Христо Иванов в студиото на Панорама да казва, че интересно, перифразирам, разбира се, трябва да се види какво би бил ГЕРБ без Борисов, защото в ГЕРБ има много свестни хора, които трябва да се види дали ще се еманципират от това явление. Вижте, Демократична България е в, така да се каже, луксозна позиция. Тя е предпочитан коалиционен партньор от всички. Така че те ще трябва да отговарят на такива въпроси. Какво ще правите в един нов това парламент? Това е по-скоро хубаво или по-скоро така, сложно, от, когато предстоят избори? От тяхна гледна точка, това е голяма възможност. Нали? Това не означава, че те могат да се коалират с всеки. И сега, като говорим за формации като господин Цветанов, да речем, проблема на тая формация е, че господин Цветанов толкова е инвестирал в ГЕРБ, че сега някакси не може да се разпознае като алтернатива на същата тая партия. И той е някакси изкачен съд с самия ГЕРБ и ако разчита на нещо, може би е разпада на самия ГЕРБ и вече в една така съвсем нова ситуация той да привлече гласове. Само един нюанс да внеса, понеже ми направи впечатление. Този път, който ние вървим сега, в който очевидно предсрочни избори няма да има, дава време на част от партиите да се консолидират. Една такава консолидация, и това ми направи впечатление, е БСП. Ако наблюдаваме какви са процесите, които случиха в БСП последната една седмица, там очевидно ядрото се консолидира около Нинова, тъй наречената вътрешна опозиция. Това не са кой знае колко хора. Това са едни малко наброй публично добре изявени критици на Нинова, които вече ги няма. И дали е добре или зле, не желая да коментирам, не ми е работа. Но не, факт е, че партията Иван се Стамбулов консолидира и това може би я поставя в по-добра ситуация, за да влезне в избори. Едно е да консолидирате ядро, а друго е да консолидирате то, партия, която може да привлече. Иван Стамбулов. Момента бях заговорил с Кузман. Какво казвате? Искам да чуя вашия коментар. Да, може би това, което казал господин Василев, добре, те не са, да кажем, не са много хората, които днес напускат БСП. Аз не искам да коментирам каква е тежестта на този процес, но все пак това са все хора, които ти познават кухнята на партията. И утре те отиват, както е в случая с партията на господин Цветанов, на избори срещу теб. Аз не знам доколко е разумно ние да бъдем питани какво става в ГЕРБ и какво става в БСП, при положение, че поне мисля, че никой от нас не е член на някоя тия партия. Разбира се, ние просто всички наблюдаваме процеси. Интересно как ви изглеждат на вас нещата, какво очаквате да стане. Трудно е, защото въпрос, който поставихте преди малко за цепенето на партията, няма еднозначен отговор. Нека да си представим, да си спомним какво стана, когато Косто си тръгна от СДС с ДСБ. И какво стана, като Местан се тръгна от ДПС с ДОСТ? Това са две противоположни неща. Мога няма как да го кажа. После господин Първанов от БСП с АБВ. Да, той стана жертва малко на... Кажете, ако ви напири, аз ще продължа след това. Момент. Да. Полъга се, че може да използва институционалния рейтинг, за да направи голям проект и не успя. По същата илюзия си прави според мен Цветанов и той няма да успее. Не, това е чудесно, което казва господин Василев, и още един аргумент в подкрепа на това да се направят по-късно изборите, не веднага. Да могат да се види кой, да се съберат хората, да се консолидират, да си определят идеологиите, програмите, те нямат програми и платформи. Ако някой ги попита тия партии, избройте ми примерно 5 от вашите бъдещи министри, колко партии ще могат да изберат 5 министри? За това имат нужда от това време и просто блофират, че в момента много им се иска да има предсрочни парламентарни избори. Господин Цветанов се е доказал като организатор. Той действително е един човек, който покрива, ако с футболен термин, голям политически периметр. Само че това, което е успешната формула на един добър политически проект е да имаш добри, стари, опитни играчи и с млади, нови. По отношение на тези опитните, те са отхвърлени от собствен си електорат. Той събира хора, които са загубили политическа легитимност. За новите не мога да кажа, но при всяко положение той е Демократична България също трябва да е наштръг, защото господин Цветанов като говорене може да дръпне онази дясно антируски настроена
група от демократичната десница, за която не иска да пристава, така да се каже, на някакви коалиции с БСП или да вкарва зелените в законодателната власт. Да, обаче ето тук сега хората ни слушат и казва, добре, да има ли изобщо значение платформите на избори в България? И тук аз ще се върна, господин Стамболов, към това, което вие преди малко казахте, когато говорихме за Има такъв народ на Слави Трифонов. Преди няколко дни той публикува свой пост във Фейсбук, в който казва, че заради различни спекулации, сега няма да изчете целия пост, иска да е ясен, ето това го чета дословно. Моите лични убеждения са, че пътя на България е само един и безпрекословен — НАТО и Европейския съюз. Казвам това с напълно осъзнаващ отговорността си. И под този пост има много коментари, над 1500. И много от тях са крайно критични. Платформите са от огромно значение. Програмите може би не са чак толкова важни, защото горе-долу се знае какво трябва да правим. И ще дам пример за добре работеща платформа и тя на Демократична България. Защото в това участие на Христо Иванов в Панорама, дето се фанаха там за една абсолютно обла и нищо не значеща фраза за хората в ГЕРБ, която се отнася за всички други хора. То може да каже също и за хората в БСП. Не всички са изроди, нали? Той каза нещо много важно. Той в едно изречение формулира тяхната платформа. Той каза, наша платформа е модернизация. Защото след пандемията света ще бъде друг и ние трябва да сме готови да се впишем в него. Това са платформите и тези неща имат значение. Те трябва да се чуват. Правят ли обаче такъв тип сюжети, изясняване на базисни и фундаментални позиции в този момент сега, по-непредвидим по някакъв начин резултата от следващите избори? Разбира се. Липсата, между другото, големия проблем на българската политика е липсата на идеология, липсата на ясни идеи, концепции, съответно много ниско ниво на познание на политическата наука и икономиката от страна на хората, които избират. И оттам дебата е на много ниско ниво, той става абсолютно личен и съответно тук, политиката са на много ниско ниво. Ще се съгласа за първи път тая вечер с него, че наистина нивото в България е, за съжаление, много ниско. Тук, където може би отново ще се разминеме, аз не мисля, че причината за ниско ниво е в хората. Проблемът е в политическата система и по какъв начин политическите партии печелят доверието на хората. Преди малко си говорихме за програми. Политически програми в България, аз не знам дали има граждани, някой, който се интересува каква е платформата. Била на ГЕРБ. Аз се длъжа да си ги публикува. Има по време на кампаниите. Според мен сме крайни. Аз смятам, че хората се интересуват по време на кампаниите. Просто после ги емва живота и забравят за програмите. Не, той е много прав. Те не гласуват за програми, даже за платформи. Не гласуват, не гласуват за личност. Значи това избистряне на политическия профил на партиите става по време на кампания. Очевидно имаме нужда от кампания. Нали, когато говорим, че част от политическите субекти не са съвсем изяснени, някои, нали, като Демократична България, стоят ясно, други не толкова, но имаме нужда на практика от една изборна кампания. В момента това, което тече, е изборна кампания зад кулисите. Нали, аз дадах пример с обиколките на премиера. Но това е по-скоро тая медийната страна. В една истинска предизборна кампания вече те платформи ще добият по-ясен вид. И тук ми се струва, че тъй като наистина парламента, който се задава, е по-нестандартен от този, с който сме свикнали. Няма да бъдат две големи партии, да речем, ще бъдат повече играчи. Може би ще бъде добра практика да се влезе след избори в едно детайлно коалиционно споразумение, което да е вече много по-добре разписано, отколкото сега. Защото сега се стискат ръцете върху няколко точки и оттам нататък вече могат да стават всякакви политически всъщност истории. Ами не знам, на мен честно казано... Да, съвсем друга плоскост, не на тая. Да, но струва ми се сега, не мога да си спомня дали беше при съставянето на последното правителство или на предходното, много дълго време продължиха тези консултации за общото споразумение. Да, спомням си, че много. Колегите ми живяха в парламента седмици. Кой ще бъде министър, кой ще бъде областен управител? Ами защото никой не е готов с тия имена. Прави ли впечатление, особено новите политически субекти, как казват, аз няма се коалирам с този, с този, с този, и то на първо четене веднага ти хрумваме, то не остана с кой да се коалираш. В мнозинство стабилно е по-скоро изключение в българската политическа система и политическа история най-новата. Да не се върнем и назад и тази след освобожденската.
трябва да се научиме да диалогираме и да намираме общи точки и коалиционна консенсус на някаква политическа култура. Ето ви, сега трябва да се научим да имаме диалог. Възможен ли е диалог между управляващи и опозиция в извън парламента за преодоляване на политическата криза? 72,5% казват не. 26,7% са тези, които смятат, че може да има диалог. Ето ни политическата култура. Да, внушително мнозинство на хората, които не смятат, че е възможен такъв всеки, диалог. Който гледа как депутати стават, напускат залата, ще каже не разбира. Всеки ден от сутрин до вечер, това е следващата дума, която ще се изтърка от употреба диалог. Има призиви от всички страни за диалог. Как да има, аз задавам въпрос тук на всеки един от тази маса и много ще ми опитам да се вият на ето. Как да има диалог при положение, че има нощните шкафчета? Какво си кажат президента и премиера? Според вас. Как да има диалог, когато се вдига юмрук и се казва изметете ги и се използва много софистицирана такава терминология, мутри и така нататък от обединители на нацията. Как да има диалог? Той самия казва, че не иска диалог човек. Ама как да има диалог при положение, че шкафчетата са пълни с евро и с злато? Това са различни институции. Различна длъжностна характеристика има президента. Той не е политическа фигура, няма платформа. Добре, значи не може да има диалог. Значи няма диалог по презумпция. Наивизъм политически, наивизъм ли е да чакаме да има диалог? Макар че според мен диалог в една и друга форма не е спирал никога, но както и да. Вижте, винаги има някакви пространства, в които да се разгърне диалог. Да речем, ако има оставка на правителството, може да се говори за прехода, така да се каже. Как ще бъде организирано служебното правителство и прочее, и прочее. Не виждам защо да няма някакви разговори между политически партии на тази тема. Дори може да се направи консултативен съвет за национална сигурност и така нататък. Не са изчерпани до края тези възможности. Ами да речем. Какво ще ето вижте, днес ДПС казват задължително трябва в спешен порядък да се проведе диалог за изход от тази ситуация, за да не стане прекалено късно. Диалог би могъл да има, ако ми позволите, във всяка една друга ситуация, но в ситуация, в която площадите са пълни, отново ще се върнем тук, пак ще ми възразите, убеден съм, но в тази ситуация няма как да има се появява, диалог. Диалог има тези тогава, когато има споделени ценности. Тогава, когато има споделени виждания... Онези, които са гласували за управлението на мнозинството, какво правим с тях? Добре, не знам, господин Стамболов, дали това ще бъде... Какво правим с тях, щом не може да има диалог с партията? Да, ние ще говорим. Момент. Не знам дали е коректно човек да се връща назад във времето, но аз няколко пъти през тези последни два месеца и половина, три, се сещах за онзи момент, когато се състоя кръглата маса. Някога, когато ние бяхме млади. Тогава, честно казано, хората ми изглеждаха много-много по-поляризирани и много по-разделени. Вие тогава бяхте млада, госпожа Жекежева, не млада. И там я имаше тази маса и хората седнаха на тази маса и нещо се разбраха. Нека да не вкарвам образа на кръглата маса, защото е едно много спорно явление. Не е ли правилно? Много спорно явление. Според мен още не знаем истината за тази кръгла маса каква е. Но ако трябва да се върнем на темата за кое е по-добре и трябва ли или не трябва, аз после, ако ми позволите, ще кажа колко значение има думата трябва да има предсрочни или редовни избори. То аз бих предложил да помислим, ако искате с вашите социологически агенции, с които работите, задайте този въпрос. Да си представим два парламента. Парламент А и парламент Б. Парламент А се получава след предсрочни избори служебно правителство. Парламент Б се получава след редовни избори. Открийте разликите, да бъде въпрос. Ще има ли разлики, какви ще бъдат? И ще бъдат ли по-малко разликите, ако дистанцията времевата между А и Б парламентите, колкото повече се намалява, толкова повече да се... Имаше тук един въпрос конкретно към вас. Два пъти... Към мен? Два пъти господин Борисов подава предсрочна оставка и два пъти служебно правителство организира избори. И защо сега това ви притеснява, пък до сега два пъти се е случил? Пак след съм разбрали, не ме притеснява. Да, ама казахте, че нали, едва ли не е демократично, ако... Не е демократично, защото не е дошло след избори. Добре, пак се върнем на първите две минути. Демократично, защото президента носи пряка политическа отговорност пред гражданите. Кратка да е демократично. Аз си казах мнението по този въпрос. Нали, мисля все пак, че едни бързи предсрочни избори просто ще ни спестят една проточила се криза, която тя руши имиджа на държавата
вътре в страната и извън. Просто да видим... имаме нужда от ново начало, нова легитимност и едни бързи предсрочни избори биха ни я дали. А от тук нататък този аргумент, дайте да изчакаме 3 месеца. Ами защо да изчакаме тези 3 месеца? Нали знаете, ако историческите месеци, между другото, в модерната история, финансовата и социалната. Това, което се случва сега, за пандемия, от кога не е имало? От 20-та година с инфлуенцията. Това е явление, в което ние живеем, не го възприемаме, но то ще остане в учебниците по история. Това не е трябва да влезем в... Той Борисов ще остане в учебниците по история. Защо да влезем в кризисна ситуация с делегитимирано правителство? Това е отговор. Избори предстоят. Глас народен, глас Божи ще се види. Големият въпрос, който днес дебатирам, ако правилно разбирам, е в тези няколко месеца дали министри, които те първо ще научат къде има кабинета в министерството, ще се справят по-добре от тези, които в момента си вършат работа така или иначе. Има един парламент, който функционира. Идват избори, електоралната умора е на лице. А факт, вършат ли си, но много кратко, моля ви, ми отговорете, вършат ли си според вашите впечатления по-добре работата в последните 2 месеца и половина, отколкото преди това? Това трябва да стоим в кабинета, но трябва да го знам. Да... Очевидно не. Полярно не. Неща, които са спешни и трябва да се случат, примерно за държавните гаранции, които трябва да се промени законодателството, е нещо правилно. За абсолютната давност за физическите лица до 10 години. Това звучи страшно опасно за финансовия сектор, защото може да доведе до оскъпяване на кредита, за икономическия растеж, фалити, не дай си Божи и така нататък. Има неща, които и полярно, и да, и не, но носят от политическа отговорност. Като сбъркат, на изборите ще бъдат наказани. А какво? А експертния кабинет, служебния кабинет, какво носи? Вижте, все пак сме в извънредна ситуация, не? И това не трябва да го забравяме. Не става дума просто за умора на електората. Нали, ако това беше, тогава да изчакаме. Нали, електората може да е уморен, но може да чака 3. Но все пак имаме някаква спешност поради корупционния характер на скандала. Нали, България като демократична държава ще се окаже с министър-председател, пак за съжаление трябва да го повторя, за който висят 3-4 неизяснени корупционни скандали. Стои ли все това още... просто като, нали, като принципи на демократична политика не може някак си да... Стои ли според вас, господин Стамболов, и този вариант, възможно за друг кабинет, излъчен от това правителство, до редовните избори пред март? Разбира се, всичко стои. Всичко, което е допустимо от закона, е мислимо да се случи. Сега и пак казвам, че не се ненам да кажа кое би било по-добре и кое би било по-зле. Да, и пак разглеждаме казвам, възможните ние варианти. Ние сме демократична държава, ние сме интелигентен и свободен народ. То народ, ако иска да направи нещо, ще го направи. Ако иска да помете омразната власт, ще я помете. Нека да бъдем спокойни. Сега ще видим резултати на основния ни въпрос. Ще измерим нагласите преди да започнем дискусията и да видим дали има някаква промяна в мненията. Според вас трябва ли да се проведат предсрочни парламентарни избори? Да, смятат 49,1% от запитаните, повишил се техния процент с 5%. Не, смятат 45,8%, с малко над 4% е намалял техния брой и малко сме променили позицията на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Но така или иначе, данни на Alpha Research, всеки вторник ги виждаме тук, на избори знаем много добре колко са точни в прогнозите. Нещата са на кантар. Тоест, сме били по-убедителни, ние, които казахме, че трябва да има предсрочни избори. Ами има раздвижване и... Не, Кошлуков ви даде повече време. Има раздвижване и има... Изначално, по-скоро ние сме дигнали резултат. Шегувам се, това са някакви... така, закачки. Не, да, въобще не съм дошъл тук да на канавска борба. Да ме разбирате. Никой... Срещу Христо Иванов. Вижте, нито сме на тест, нито сме на борба. Това е напълно нормален разговор, такъв какъвто водим всички ние на маса с приятелите си и тук, когато си вършим работата. Вижте, имаше един проблем в разговора, защото това е техническия въпрос. Дали да има предсрочни избори или не. Съдържателни, истинския въпрос, който стои пред страната е: има ли наистина основание този кабинет да остане? Ако се съгласим, че има основание да остане, тогава технически въпрос е, че няма да се създаде същото. Не знам, поправете ме, ако греша, но ако хората са почти 50-50 за това да има предсрочни избори или редовни през март, това означава, че те не възприемат тази тема само като технически въпрос. Може би тази грешка, която аз казах, продължава да се прави.
Да се смята, че едно и също нещо да си иде Борисов и да има предсрочни избори. То не е едно и също. Ето това искам да обясня. 60% нали, знаем пак от Alpha Research и други агенции, 60% подкрепят протеста. Това са искания за оставка на министър-председателя и прокурора Иван Гешев. 50% искат предсрочни избори. Значи има 10%, които може би се представят нещата, че министър-председателя подава оставка, но има експертен кабинет. И това значат тези резултати. Или пък след няколко месеца не се случи нищо по-различно на редовните избори. Сега е време за последни реплики. Слави Василев, моля ви в тях и едно изречение. В очакване сме утре на Европейската комисия да представи докладите по новия механизъм за върховенство на закона. Това е много важна тема, ще касае всички страни членки и парите са обвързани с ефективна борба с корупцията, върховенство на закона. Знаем вече има реакции от някои страни, като Унгария, например. Какво очаквате? Ако това е последното изречение, по-скоро бих искал да акцентирам върху това. Изключително важно е за една демокрация хората да видят, че политическата класа и политическия елит се съобразяват с мнението на хората. Аз няма да спра да повтарям, че след като има толкова подчертана политическа воля управляващите да си ходят и наричам това политическа криза, за мен е абсолютно важно за здравината на нашата демокрация управляващите да подадат оставка. Ако те не го направят, поставят под въпрос адски много неща, които са важни за България. Трябва да ви прекъсна, репликата трябва да е кратка. Господин Смилов. Аз очаквам с огромен интерес това, което утре ще се случи, защото това зависи и доколко Европейския съюз ще бъде адекватен в оценката на върховенството на правото в държавите членки. Така че е важен този доклад, който трябва да очакваме. Но пак, ако трябва да обобщя, все пак ми струва, че пред ГЕРБ и управляващите има един много важен избор. Те могат да се опитат да изчистят всички тези въпроси, за които стана дума, всички тези скандали, да излезат с някакво обяснение, да кажат от наша гледна точка е така, смятаме, че няма проблем. Или другото е да подадат оставка. Това са двете възможности, които се представят. Ако няма парламентарна криза, ако няма фискална, има добро менажиране на здравната, за няколко месеца не мисля, че има нужда да влизаме в политическо безвремие. Само да кажа нещо. Мнозинство няма как да има, така че ще трябва да променим малко политическата си култура и да знаем, че ще, в зависимост от резултатите и относителната тежест, отделните субекти ще трябва да се коалират, ще трябва да намерят общи точки. Не на диалога означава не на стабилността и влизане в политически водовъртеж, политическа криза, от която няма излизане. Иван Стамбулов. Така ли е, че сме приели да живеем в демокрация? В демокрация са суверенитета на народа, на множеството, на вишегласието. Вярвам и се надявам, че суверена народа ще успее да направи това, което иска да направи. По един или друг начин, нека да се избере той начин, по който да го направи. Благодаря ви на всички за участието в това предаване. На нашите зрители, че бяхте с референдум, останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.